Здравейте с новия епизод на подкастът Футбол на побира. Подкастът, в който си говорим за всичко от това как се тегли жреби в родната първа лига до това как се тегли в Шампионската лига. Аз съм Милен, до мен е Илян. Стартираме нашите видеоизлъчвания. Можете да ни слушате и в платформата Spotify, където са качени всички наши предишни епизоди. Както и да ни последвате в Facebook. Линкове за всичко това ще намерите в описанието под видеото. Двамата с Илян сме седнали традиционно на побира. На здраве! Да си поговорим традиционно за футбол. За първо видео решихме да си поговорим за серия А и за това как се развива битката в Италия. Мисля да започнем отзад напред според класирането и да започнем от традиционните римски отбори, а именно вълците и орлите. Как ти се струва, показват ли изобщо двата отбора ногти в серия А и достатъчно ли е, че имат може би най-добрите треньори в първенството, именно Мауриньо и Маурицио Сари начало? Първо здравейте на всички от мен. Това, което си мисля, че тази година е така една преходна година в италианския футбол. Те последните няколко са сравнително преходни, но сегашната година наистина се отвори един така място за върха. И то за върха, да го вземеш и да останеш няколко години на него, защото имайки пред финансовите проблеми на Интер, все още е изграждането на отбора на Милан като отбор, който ще се бори година след година за титлата. И традиционните отбори, които са около класирането, но никога крайно доминантни, това беше една възможност за отборите, които са традиционно на 6-7 място в класирането, 5, 6 и 7 Рома и Лацио, всъщност да направят тази крачка напред. Рома я направиха с назначението на Мауриньо като показване на амбиции. Не мисля, че този ще е сезона, в който те ще се борят. Той се вижда, че не се борят, но конкретно започвайки с Рома, все още липсва потенциал на отбора. Първото, което според мен ли се потенциал на тренерското кормило, защото не виждам как Мауриньо ще изкара до година. Първо, той спрямо моите очаквания ще изкара тази година, което е победа за него. Но не виждам как ще изкара до година. Просто според мен ще се скара с всички и наченки на това се виждат и този сезон още. Докато Лацио там започна много силно да се говори за продажба на Милинкович Савич. Този път тя ще е под пазарна цена, защото той не е в толкова много силно търсен от другите отбори, както беше преди. Така че по-скоро ще има едно обновление на състава след напускането на Инзаги, което ще се случва следващия няколко сезона, докато бъде изграден нов боеспособен отбор. Така че за момента си по-скоро само с амбициите за назначение на добрите треньори и до там, откъм показано. Да, съм съгласен с теб. Мисля, че в Рома повратния момент беше доста тежката загуба от Бодио Глинт в Лигата на конференциите, защото те стартираха доста добре в началото на сезона, натрупаха точки, загубиха от другите така топ отбори, традиционните отбори в Италия, но въпреки това се движиха добре и някакси според мен шокиращо дойде тази загуба. След нея Мауриньо се изказа много остро към самите футболисти, към това, че неговия състав няма тая широчина и дълбочина и изобщо хората, които трябва да влизат и да заместват на моменти титулярите, са доста под необходимото ниво. Това, което каза, че най-вероятно неговият такъв конфронтиращ се стил просто ще му посочи изхода в крайна сметка.
Знаеш ли, това е в менеджирането на Мауриньо има няколко основни стъпки. Първата, която е, че той винаги е бил фен на отбора, на който отива и на много е реалностен да отиде там. С неговото представяне винаги се получава едно усещане на защита на неговата защита на този отбор, на изграждането на един ние сами срещу всички малко менталитет. И вече като е видял, че не всички са толкова мотивирани, колкото него в този сами срещу всички менталитет, се започва с времето да се изгражда един такъв окопнически от него менталитет, който е тип аз срещу всички. Вече няма отбор, вече е той, който малко се получава на средата на втората година, даже и в началото средата на втората година. И този момент в Рома дойде на 3-4 месец. Да. Точно тази загуба, защото той излезе и каза, че тия хора просто не са достатъчно добри. Имаше някои слаби резултата, след които пък Тот излезе и каза, че футболистите на Рома не заслужават Мауриньо като треньор. И другият интересен момент беше, че селекция беше направена, бяха похарчени пари за доста играчи и по играчи на всички позиции, които той искаше. Дори контузията на Спинацола, съответно той веднага реагираха, ръководството и му купиха португалският Вина, левия бек. Така че той каза, че много доволен от трансферите, има играчите, които иска, обясни, че най-вероятно няма как да се борят за титул още първия сезон, но топ 4 като цел. Тя не е далече топ 4, но сякаш очакваните бяха малко по-високи към мен. Може би е по-реално и по-реалистично да се гледа при тях като представяне това, което се случва в Европа. Тъй като Рома все пак в момента останаха с приключването на Тотнъм в Лигата на конференциите. За сега. Ще обжалват и те подобно. Да, странно се получиха нещата. Извадиха ги, за момент са извадени, но те останаха като най-големия фаворит със сигурност, независимо от моментното си състояние в този турнир. Същевременно Лацио пък продължиха напред в Лига Европа. Класираха се втори в тяхната група. Като дали по-скоро това не е някаква по-реалистична цел да се гонят евентуално първите места там, защото все пак и двете места дават последващо участие гарантирано в Европа. Докато за Лига Европа е много логично цел да гонят спечелването, защото ти дава сигурно участие в Шампионската лига и не само в Шампионската лига, първо на груповата фаза. За Лигата на конференциите ти дава участие в Лига Европа, което най-вероятно не е целта на Рома. Дава предвид моментното класиране към момента в Италия на полусезона, все пак изглеждат една идея далече от топ 4 в момента в Италия. Да, но най-вероятно целта, която е била поставена пред Мауриньо и самата цел, която той си е сложил в началото на сезона, била точно топ 4. Тук мисля, че от чисто от характера е много полезно за тях да спечелят Лигата на конференциите, защото това е клуб, който не е печелил нищо от доста години сам. Принципно не е от най-титулните клубове в Италия, но е с доста голямо самочувствие. Това самочувствие трябва да бъде базирано на нещо. За Мауриньо също ще му придаде така една фигура в поп-културата, така да го наречем. Тоест, ще се изгради доста сериозен капитал, който няма хората да поставят под него под съмнение неговите възможности за години, следващите няколко години. Така че да, определено за тях мисля, че е важен турнир. За Лацио останаха сериозни отбори, като цяло Лига Европа тази година доста сериозни отбори, от средноевропейско ниво. Така че за тях определено би било една от топ целите за Сърно. Възможности и цели са различни неща. Да, с това мисля, че там е по-добре се концентрират и гледайки просто
и статистически това, което постигат в момента в серия А, все още и двата отбора са някакси дебалансирани. Да. Тоест, в Рома има един баланс, но то е такъв баланс в кавички, защото те инкасират общо толкова голове, колкото и вкарват. Лацио също не бих казал, че бих се похвалили с някакви по-добри показатели и е възможно благодарение на опитните си треньори в крайна сметка в едни турнири, които вече минаха груповата фаза, влиза се в елиминационната такава, така че мисля, че там биха били доста опасни. Рома последните години се представяше много, много добре, така че мисля, че преди 2 години в Шампионската лига или миналата година в Европа бяха на полуфинал. Да, и преди това се представиха също много време, мисля, че в Шампионската лига. По-назад времето беше, но да. Така че това е според мен целта, която трябва да си поставят. Просто нямаше как да не ги споменем, тъй като са традиционни отбори и съответно предизвикват интерес, и лично според мен те притежават най-опитните треньори в момента в Италия, колкото и другите треньори да не отстъпват и също да внасят някакъв колорит, но определено това са топ хората в момента в серия А. Затова трябваше все пак да ги споменеме, но минаваме по-нагоре в класирането и там вече са Ювентус и Аталанта. Ювентус в момента върнаха Масимилиано Алегри след неуспешната авантюра с Андреа Пирло. Според тебе може ли да се направи така необходимия преход, който е неминуем, тъй като всеки топ отбор, който дълги години играе на високо ниво и печели титлата в домашното първенство и купа и се представя добре в Европа, се получава едно изхабяване. Всъщност дали се получи едно такова изхабяване в Ювентус, дали отсъствието на Роналдо си повлия тази година, или това е просто традиционният преход, който те трябва да извършат като отбор, за да се върнат към доминацията в доместик първенството? Дай да дефинираме първо преход. В моите очи прехода може да бъде разглеждан на 2 нива. И едното е ти подмениш по-голямата част от гръбнака на отбора и това ти отнема няколко сезона, в които ти не си може да си битката за титлата, но в крайна сметка ти няма печелиш. Както би трябвало да се очаква в Италия, имайки предвид, че през повечето години отборите са що годе близко един от други. Другия преход е така да смениш ключови фигури от сезон за сезон и пък ключовите фигури да са ти в отбора вече и те да могат да направят следващата крачка в своето развитие, така че преходът е всъщност един сезон, може би 2 максимум. Тоест в момента, в който Ювентус са били доста извън битката за титлата миналата година, този сезон да бъдат сериозно битката за титлата. Това явно няма да случи. Тоест така по дефиниция на преход те си говорим за им по-дълъг преход при тях. Преминавайки към практически нещата, не чисто теоретично, виждаме един състав, който е изхабен още преди пристигането на Роналдо. Основна фигура в отбора бяха Келини, Пирло и нападателите, които последният голям отбор на Ювентус, който стигне и финал шампионска, където тогава мисля, че беше Тевес. След това Игуин после беше, да. Игуин и Тевес, които си тръгнаха. Пирло се отказа, Келини и Бонучи продължават и до ден днешен. На тези хора заместници се опитват да се намерят, докато за Келини и Бонучи до някаква степен Делих е човека, на който ще ги замести. За Пирло така не се намери човек. Пирло беше основата на този отбор и Пиянич според мен също до някаква степен беше доста сериозен заместник. Сделката с Артур според мен беше абсолютно застрелване в кръка за Ювентус, защото Артур... Тя е Барселона изглеждаше така. Да, абсолютно това е някакъв... Между един от трансферите, за които ги разследват.
Ювентус, защото не може да прецениш наемната стойност на играчите и съответно да си ги запишеш като актив след това, като си го взел под найем. Което е, нали, принцип в футбола няма оценителска работа. Колко струват играчите. Ние всъщност, това може да го споменеме, че в момента се води разследване в серия А към някои клубове, точно за съмнителни трансферни сделки. Които след това прерастват в чуждозлодни практики. Пянич беше диригента в Халфовата линия, който до ден днешен липсва. Там с годините бяха привличани хора като Рабио, като Рамзи, които малко или много имат една и съща функция на тренера, който така наречен бокс-то-бокс мидфилдър повечето и човек зад нападателя. Макини беше привлечен, който е по-скоро черноботник. Има и още Локатели също е бокс-то-бокс мидфилдър. Тоест няма човекът, който да хване толкова като от централните защитници и да пренесе играта в по-напреден план. И това е нещо, от което според мен Ювентус доста страдат. Организацията на играта. Другия момент е така невеликолепната четворка в техния състав, която е в моите очи от Бернардески, Киеза, Кулушевски и Дибала, които някой трябва да изпъкне, за да може да поведе отбора. Дибала просто няма да стане. Той много години се чака да стане. Някакси не се получава. Някакси не се получава. Киеза играе добре за Италия, за Ювентус е хитен мисен положението. Бернардески вече на 27-28 години. По-възрастен е. Кулушевски пък е тотално извън състав. Тоест, хората, от които се очаква да вземат ключовите позиции, не успяват. Така че, според мен, Ювентус следващите няколко години ще трябва доста сериозни трансфери, за да може да се върне отбор към сериозна битка за титлите и доминантство в Италия. Но все пак добра работа на Алегри, че стабилизира до някаква степен нещата и са горе-долу. В началото на сезона положението беше типа се класираме за Европа изобщо. Да, те в началото на сезона изглеждаха като отбор, който ще е в долната половина на таблицата. Да. Всъщност, да. И наистина постигна някакво стабилизиране. Те допускат сравнително малко голове, т.е. очевидно Киелини и Бонучи още продължават да са на едно добро ниво. Не знам какво ще правят в Италия просто след тяхното отказване. Но там фрапиращо, което се набива на очи е малкото голове, които са вкарали. Нападатели са Мората и Мойскин. Мисъл, за Мойскин е нападател, който е от Евертън. Не е сериозно. Така че там явно със сигурност трябва някакво сериозно подсилване на върха на атаката, защото аз затова споменах и Роналдо, тъй като някой просто би погледнал и би казал, те са вкарали 2 пъти по-малко голове от както Роналдо го няма и всъщност ето виждаш ли, това е просто защото Роналдо го няма и затова отбора е на това ниво в момента. Миналата година Роналдо беше в отбора, само да споменем, и Ювентус се подобрава до четвъртата последния кръг. Не, веднага ще го кажа това като контраргумент на типа бата Роналдо го няма. Да. В смисъл, нали, буквално. Казваме го, защото със сигурност има много хора и фенове, които просто са и фенове на Роналдо и които по този начин до някъде по-така повърхностно биха гледали, пък най-вероятно наистина нещата се коренят доста по-надълбоко при всички положения. Поне така си мислим. Аталанта, които в момента са пред Ювентус, аз тук бих се пошегувал, че до скоро време така много хора изобщо не ги знаеха. Те се шегуваха, нали, какъв е този отбор на Аталанта. Ние не го следим този отбор. Изведнъж, когато някой ме е погледнал няколко мача и се вижда, че те побеждават топ отборите и спокойно им взимат точки и крадат от точки от тях, леко по леко почнаха да го научават. Аталанта започна да се представя и на добро ниво в Европа. Есента според мен се представи много добре в Шампионската лига и при
не знам, по-добри стечения на обстоятелствата, евентуално можеше и да прескочи групата на Шампионската лига, но класира се трети, отива в Лига Европа. За Аталанта си продължи въпрос, извиняй. Направите впечатление, че гледайки мачовете на европейското, повечето играчи, които се чуеш откъде са, бяха от Аталанта. Мисъл, гледам, примерно, австрийците и гледах и някакви супер рандъм играчи и бам то от Аталанта. Лаймер от Бруси Мюнхен, когато бях хокей. Сигурно имаха някакви играчи, които са от Аталанта. То в Аталанта играеше и футболист, който играеше в първа лига в България. Да, Палмин. Други момент, който... Всъщност той продължава да играе. Той продължава да е там. Швейцарската, капитана на швейцарския национален отбор е Ремо Фройлер, който си играе в Аталанта. Ти имаше няколко състава, които гледаш и то пичка да играе, той играе в Аталанта. Така че да. Извинявай, просто тогава аз лично почнах доста сериозно да научавам. Да, според мен е от, както се казва, от зор за ман, доста хора започнаха да научават този отбор, но ето пак това е един от малкото примери според мен в Европа, които като отбор си го извоюваха, нали, това право, и то не е благодарение на някой там катарски или саудитски собственик, който е дошил и е налял едни пари, а там с много така правилно разходване на средствата и с една изключително добра игра в последствие. То от играчи, които очевидно са, да кажем, горе-долу около средната и малко над средната класа, нали, в случая, защото там няма звезди, но ето, както казваш, всички са общото национали на страните си. Те достигат до спокойно в топ 4 на Италия и са конкурентно способни в Европата. Всъщност, може ли този отбор нещо да направи? Това е малко въпрос за така сферата на хипотезите, разбира се, защото естествено някак без инвестиции в днешно време в футбола, говорили сме си го това и в минали епизоди, но може ли с този начин на работа да се постигне още нещо, още една крачка нагоре? Честно ти кажа, ако се поставя в обувките на треньора на Аталанта или примерно на хората, които работят в Аталанта, началото на сезона и виждайки ситуацията, която е настоящия шампион на Италия, разпродава каквото може, нали, не се знае негово съществуване, отбора на мимо ситуацията, която е, абсолютно никакъв. Цялото ми уважение на отбора на Аталанта не мисля, че е по-слаб като индивидуалност от отбора. Да, бих се усилил. Да. Ивент ситуацията, което е, и в момента, който те трябва да играят два турнира, Шампионската лига, да се представят що горе добре там, и миналата година също се представяха доста добре. Аз честно ти казвам, гледам турнира Шампионската лига и казвам, тук ще играят резервите. И се отручавам абсолютно всичко, което може в Италия, защото взимам отбор с по-скромни способности и хора, които нямат 22 достойни човека на една и съща класа. Неимоверно е в един момент просто да се разтегнеш на двата турнири и накрая нищо. Защото нито са близко да отидат в Италия, нито успяха да продължат напред Шампионската лига. Така че това е до някаква степен грешка, според мен. На момента, да, за момента титлата са далече. Те не знам дали си я поставят и като някаква цел, разбира се. Тук в България повече си ги поставяме тия неща. Проблема е, че като си трета, четвърта година, трети, четвърти и втори и няколко поредни сезона бяха с най-много голове в първенството, почваш да се замислиш, добре, какво може да направим тук нататък. Ще продадем част от тези играчи, ще направим добрите пари и печалата с отбора, след това ще ги реинвестираме и като цяло нашата целта е да сме четвърти, или в един момент, който всъщност, ако си запазиме този състав и си фокусираме усилията върху серия А, ние всъщност може да се бориме за тази титла и да направим нещо исторически за този клуб. Съответно, тук се мисля, че са по-скоро, както казах, хората се правят чисто футболни намеренията на хора и попълнение и така нататък по перфектен начин, но чисто стратегически малко поставям под въпрос техните решения, особено през този сезон.
Не знам, мен ми се иска от гледна точка просто на тая романтика в футбола, която малко или много отсъства вече покрай тези държави, които стават буквално собственици на отбори. Ми се иска малко или много от такъв отбор да наистина да прескочи, нали, себе си и да постигне по-голямото. За нашите зрители и слушатели, представи си момента, в който Лестър бяха направили в този шампионския сезон. Раниери беше решил по средата на сезона да правят дълбок поход в Купата на Англия. Да, това е... Нали, понеже ти започваш, че всичко е сферата на хипотезите, нали? Ясно е, но... Добре, окей, значи те така да завършим за тях, че всъщност те постигнаха не малко до момента, като много хора ги научиха. И то според мен е доста хора, които са така професионално се занимават с спорт и анализиране, нали? Не като мен и тебе, които сме просто запалянковци и фенове и гледаме футбол, когато можем. И виж, това е, нали, кръгна шегата, но аз просто чух какво могат да направят тия хора, за да може да получат нещо повече. Нещо повече, нали, освен ако си натучиш фолката, съответно да успееш да се пребориш за титлата или поне си до последния кръгове, в нейната борба. И за мен е, примерно през следващия сезон, ако успеят да задържат състава, е точно това, защото другата ти опция е да тръгнеш с големите инвестиции, които явно няма да се получат. Да, те определено няма да ги направят по този начин. Евентуално с времето спечене на повече пари от Европа и от участие в Европа. Аталанта и Ювентус пряка борба за влизане в топ 4, заедно с Рома. Лацио споменахме също, те са малко по-назад, но най-интересно е на върха безспорно в момента. Полусезона в Италия приключи и в момента лидер е там Интер. Интер и в предишен епизод, когато си говорихме, става въпрос за тяхното финансово състояние. Те се разделиха с Лукако, който им беше голмайстор миналия сезон. Изглеждаше така, че разделиха си с Конте. Може би по-голямата раздяла. И изглеждаше така, сякаш дублиране на титлата може би няма да се случи преди началото на сезона, но ето, че на средата в момента, след така колеблив старт в началото, те са първи и то с лека преднина пред втория. Треньор им стана Симоне Инзаги, който поне моето мнение се представяше доста добре в Лацио и в онзи пандемичен сезон, който беше прекъснат и след това доиграван. Лацио бяха адски близо до Ювентус. И поне според мен тогава тази къста резервна скамейка просто доведе до, както си казваме тук, отбора да издиша на финалната права. Иначе мисля, че тогава може да се получи някаква изненада в крайна сметка. Способен е сега Инзаги в може би по-конкурентоспособен така отбор, а пък и отбор, който чието играчи вече станаха шампиони, т.е. имат необходимото самочувствие. Може ли ги утвърди на върха според теб? Да ти кажа, мисля, че за момента сякаш са основен конкурент за титлата. Много съм впечатлен от работата на Инзаги. Впечатлен съм, защото първо финансовото състояние на клуба все още не е цветущо. Китайските ни собственици все още търсят да ги продадат. Има проблеми с изплащането на, както сме свикнали тук, на сметки за ток, данъци и така нататък. Чак такива проблеми за момента няма. Но се търсят свежи попълнения, за да няма проблеми в бъдеще. Уж си замина най-основната фигура в отбора, пък Лукако, пък той беше заменен за много по-малка сума с Джеко.
тук вече идва и момента, че бяха привлечени и Хоакин беше привлечен и още по-ключото беше, че никой от халфовете не си замина. И най-важното е, че човек като Инзаги практикува абсолютно същата схема като Конте 3-4-3 и 3-5-2 по-скоро, извинявам се. И успя много бързо да се напаснат. Единствените хора, които всъщност смени е Лукако за Джеко за Лукако. Беше привлечен и Хоакин от Лацио, така че много съм впечатлен от неговата работа и възможността да се печелят мачове. Също така доста по-лесно от миналата година се премина през групата за Шампионската лига, която беше що годе сходна. Нали? Така че да, изглежда като отбора, който е най-конкурентно способен и има най-дълга скамейка, за да стане отново шампион, което имайки пред и пак да кажа, финансовото състояние на отбора доста добре, доста впечатляваща работа ще. Да, те всъщност не допускат така малко голове като Ювентус, но същевременно вкарат 2 пъти повече. Тоест, въпреки отсъствието на Лукако тук, явно нещо друго се е променило. Нещо друго се е отключило, защото те в момента в атака сякаш дори с пръстати по-добре. Поне според мен. Другото, което е, че беше добавен един човек на място на Ериксен, който миналата година беше периферна фигура, беше добавен Чалханово, който в такава схема е доста полезен. Така че отборът малко или много сякаш се подсили. Да, и на мен така ми изглежда и тук идва въпроса, понеже спомена и лесното им преминаване в следващата фаза в Шампионската лига. Хипотетично, ако ти си част от отбора, от управата или просто обикновен привърженик, какво би предпочел, нали? Според мен няма как отбора да се представи еднакво добре в двете надпревари, т.е. поне в момента в Европа ми изглежда, че може би освен горе-долу Байер Мюнхен, нали? Няма отбор, който толкова лесно да може да пести сили и да прехвърля сили от едната в другата надпревара и да е едновременно нали, достатъчно конкурентоспособни в двете надпревари. ПСЖ. Защото тези първенството им горе-долу си имам колкото немското, така че... Да, но бих се усъмнил до някъде за Шампионската лига, но ще видим. Там ще си говорим за последващи епизоди, но ако си, както казах, част от Интер, къде би се насочил, тъй като те спечелиха титлата, нали, миналата година, в Шампионската лига са се представили общо взето добре от шампионския им сезон преди вече 11 години. Тоест били така заменил титлата в Италия за примерно един финал в Шампионска лига. Честно ти кажа, тук аз ако съм треньор на Интер в момента, няма как да не се замислям толкова, утре ще може да си плаща сметките за толкова. Не, гледай го от перспективата на човек от някои други футболни клубове, примерно в България, както са български футболни клубове, които не се знае утре как ще функционират, но се правят лагери, подготовки, трансфери и така нататък. Заради друго все едно играеш на една популярна треньорска игра, пример. Не, казах ти с гледна точка отново да цитирам на добрата работа, която Инзаги свършва в отбора, защото ти можеш да си правиш планове за какво искаш да фокусираш през следващите 6 месеца, но ти, ако не знаеш финансовото състояние на клуба, т.е. тук си идва до някаква вътрешна мотивация, ти да си представиш в следващия и по-следващия мач много по-добре. Така че не мисля, че се правят някакви сметки за титлата ли ще е по-важна и шампионството ли ще е по-важна. Ставът на Ливърпул е един от най-добрите в Европа през този сезон. Изглежда като един от фаворитите за Шампионска лига, така че тук не може да си кажеш, пускаме резервите и нали, всичко си заминава. Както е стават на Аталанта. Стигнал си до този етап, пробваш първия матч, бият ли те 5-0, съответно следващия матч пускаш резервите. Но ако трябва да ти дам най-философски отговор, то няма как да си кажеш, тук ще гледаме сме шампиони. Пробваш матч за матч. Популярното казване, гледаме следващия матч. Да. Пак и те в момента имат малко преднина в Италия, така че може пък и да си го
направят толкова в крайна сметка, като дойдат там първите мачове в Шампионската лига. Така че мога да опитат този експеримент. Другия градски отбор, Милан, поне според мен миналия сезон за Милан беше доста успешен. Този започнаха отново доста добре. Ако гледаме чисто статистически и от място им в класирането, миналата година по това време те бяха зимен шампион. Бяха първи, сега са втори. Някой би казал, че имат отстъпление. Поне според мен не е така. Според те възможно ли е да направят последната крачка, именно да атакуват първото място и всъщност да го постигнат? Те го атакуват определено, но всъщност да го постигнат. Сложен въпрос, защото, честно казано, в началото на сезона, когато бяха първи, гледах гледам доста мачове на Милан и това, което ми направи впечатление, че те не играят с титуларите. Играят хора, които човек не би помислил, че са в титуларната 11-торка, но те някакси продължават да печелят и бяха първи. Последните няколко месеца се завърнаха титуларите, започна да се отворим една 11-торка и резултатите са доста зависими от това как Ибрахимович се представи. И то в един така конкретно в преден план. Защита, сега имайки пред потенциална, който защити, контузията на Кяр, моментните пробойни са напълно очаквани. Но напреде, според мен Ибрахимович всъщност е във вреда на отбора. Ще кажа защо. Няма плеймейкър. Сега Чалханогlu не е точно... Не е типичният плеймейкър, защото е доста бавен, но и макар забързващи си италиански футбол, тази позиция на него си му е перфектна. Брахим Диас, Жуниор Месиас и всички останали, които се опитват да играят на позицията плеймейкър, в това число и сина на Инзаги, Филипо Малдини, да. Инзаги Малдини, да. Филипо Малдини, поне първото име съм оцелен, нали? Честно ти кажа, не съм много сигурен. Край. Как ти е? Мисля, че е Даниеле. Даниеле, добре. Как ти е? И няма типичен плеймейкър. И те не се справят с възможността да контролират завършващия пас. Да правят завършващия пас. А Жиру в това, което е най-добър, е да градира топката и да въвлече другите. Тоест да се получат тези хора, които са зад нападателя и тяхната основна функция вкарване на голове, той всъщност да я подсили. Последните няколко матчи той беше контузен и всъщност там се получи една така малко отстъпление на Милан. Така че доста ще е интересно как се намери този баланс с най-добрият играч да е нападател, вторият и най-добрият играч също да е нападател, а според мен лично играта върви повече с втория. Ами то наскоро излезе и статистика, според която с Ибрахимович на терена всъщност са спечели по-малко, отколкото без него. А пък гледайки наистина техни мачове, когато Ибрахимович не е на терена, изглежда се едно и си казваш както отбор ще кара гол, нали? Как ще достигне до някакво по-опасно положение. Аз трябва да съм по-обран, защото ако почна да говоря за Милан, казали сме си, че нали, има някакво времево така времеви период на епизода, в който искаме да се вместваме, затова така пристрастията гледаме да ги оставяме на страни, пък и това по принцип да си кажем, че е едно от основните ни неща, за които снимаме всъщност и си записваме, защото това, което четем и гледаме като анализи, изобщо и четем като статии в спортните сайтове, в крайна сметка за нас е меко казано непрофесионално и пристрастията, изобщо фенските пристрастия, те трябва да бъдат останани максимално настрани. Добре, ако ти беше менеджер на отбора, имаше що горе финансите на отбора, които са в момента, т.е.
имаш възможност да преречеш един футболист, който не е крайно на реалистичен тип, не може да вземеш Меси. Да. Най-вероятно и не го искаш. Аз лично не бих искал Меси в този отбор. Кой ще кара пак гол? Няма някой пак да е пасна. Както и да е. Няма значение. Кой играч би взел и то по-скоро на каква позиция би атакувал? Ами аз съм съгласен с теб, че позицията зад нападател в тази схема, с която те играят, защото те залагат там на човек, който не е втори нападател в крайна сметка. Човек, който да е по-техничен, там според мен би следвало да има по-добро попълнение от, ако кажем, че титуляр е Брахим Диас, тъй като той е в момента човека, нали, на тази позиция. Не мога в момента да на примависта да каже някакво конкретно име. Не, позиция. Но това е според мен също позицията, тъй като гледайки ги мен ми прави добро впечатление, че Милан в голяма част от двубойци контролират темпото на играта. Те са водещи отбора в по-голямата част от времето. Сега, пак казвам, може да е леко пристрастно, но дори в дербитата, които играха с Ювентус, с Интер, независимо, че опасните положения бяха пред тяхната врата и противника имаше повече положения, всъщност на мен поне ми се струваше, че отбора контролираше и защитаваше се доста добре. И всъщност идваше финалните 15 на минути, когато ако отбора имаше малко повече класа, просто тези мачове се взимах. И затова според мен е там нещо се забавно тия, ще си кажа защо, но само да довърша, наистина там за мен е позицията, която трябва да има човек, който може да поеме топката, да се обърне, да елиминира противник и това непременно да доведе до по-голяма численост в атака. Защото ти вече в атака имаш човек като Ибрахимович или потенциално Жиру, който е той просто, нали, ясно е, тяхната физика спомага изключително много. Те са достатъчно активни по принцип по фланговете с бековете и с крилата и просто едно елиминиране на противник футболист, според мен там в тази зона би отварял много по-бързо атаката. Честно казано, аз ако бях треньор, примерно дори в последните матчове, бих слагал Кеси на тази позиция. Независимо, че той играе доста по-назад, той играе като дефанзивен. Той е по-скоро бокс-то-бокс футболист, но много често може да бъде видян между двойката централни бранители, за да поеме топката, да изнася, да комбинира и така нататък. За мен той има техника в него и лично ако аз бях треньор, ще да опитам поне в един мач да го сложа там. Ами, аз виждам тази функция на човека зад нападателя, тази десетка, като човек, който има възможност първо да оперира с топката на малък периметър, получавайки я много често с човек на гърба си, в тази дупка, която се получава между противниковите полузащитници и защитници. В други момент е да се вклиниш в 5 до 10 метра по-назад на терена и да дадеш този пас, който отключва едно от двете крила. И съответно при тях да се пусне и минаване на бек. Така че ако той може да ги прави тези неща, аз лично според мен по оперирането с топка на малък периметър ще му е доста голям проблем. И другото, което не е, че трябва да успее да се включи доста добре от втора позиция, нещо, което той би могъл да прави. Той бележи голове. Да. Той има нюха за голове, така че другото, което е, че на тази позиция хубаво да имаш човек, който в крайна сметка реализира на някакви голове през сезона. Малко ако трябва да го направя, нали, по-разбираемо така, е като Санкаре играеше в ЦСКА зад напред. Да, нещо подобно. Кажа, той беше доста тежък такъв. Да. Тежко позициониран футболист, доста тежък плеймейкър. Защо ми стана смешно, като каза, че в дребитата с Милан всъщност бил повече владее на топката. Всъщност че не е тази също така и си фен и на Барселона и някога на така стила, който... Беше тайна, може би беше тайна. Може би беше тайна, да. Че Гвардиола стоят, който практикува, нали, така, просто тики-так. Ами, виж сега, те по принцип в Италия малко, това като така лека скоба, винаги италианското първенство последните години е имало имиджа на по-така,
как да го кажа, по-позиционен футбол, не толкова динамичен, не толкова техничен. Според мен последните сезони нещата доста се промениха. Самото първенство стана доста по-качествено, доста по-интересно и просто резултата за това е, който виждаме, всъщност е национален отбор, който с един доста привлекателен футбол стана европейски шампион и то резултатен футбол. Така че мисля, че италианското първенство е в подем, просто трябват така малко повече добри трансфери, нали, на футболисти. Дори един Жиро, примерно, нали, играч, който си гледал доста време в Англия на високо ниво, които макар и вече на години със сигурност биха спомогнали за качеството на игра. Ибрахимович, аз често казано, да, може би статистически не са добре нещата, когато той е на терена, но според мен всеки един такъв отбор и то голям отбор има нужда от такава фигура. Милан дълги години нямаше такива фигури и просто видяхме до какво ниво беше паднал. Той дълго време не беше се класирал в топ 4. Изобщо какво да говорим за това да се опитва изобщо както е в момента да се бори за титла. Но определено близко са, поне според мен са близко до първото място, близко са до тяхната цел, но при всички положения трябват попълнения в отбора, тъй като ти го спомена в началото, че те имат изушасната съдба от началото на сезона да имат много контузии и много отсъстващи футболисти, което е много странно. Често казвам, не знам някой друг отбор в топ първенствата да има такава ротация, както всъщност е при тях. И ти наистина не знаеш кой има титулярния състав, защото постоянно отсъства даден футболист и ако някой беше казал, че Ибрахимович в крайна сметка ще играе толкова мачове титуляр, аз не мисля, че те като са подписвали договора за този сезон и като са изяснявали, нали, тяхната концепция на отбора, не мисля, че са му казали, че той ще е толкова мачове титулярно. Просто няма на кой друг да разчитат. И за да не пропуснем все пак съперника от техния там към края се срещнаха с тях, именно отбора на Наполи. Матч, който беше много възлов за това как ще приключи този полусезон. Аз тук ще си замълча за съдийските решения, тъй като на някой може да ми прозвучи някаква такава конспиративна теория. Аз тук няма да се мълча. Ако някой има идея защо беше отменен гола? Защо отмениха гола? Коментарите видя. Да, между другото, съжалявам, че не се подготвихме с мултимедия, нали, за това нещо, обаче може би по-натам, ако разискваме някакви ситуации, наистина много странно отменен гол на Милан в края на матча, който нямаше да им донесе победата, но щеше да изравни резултата. А така в момента нещата изглеждат, че има трети отбор в борбата за титлата и всъщност тук ми е въпроса, наистина ли Наполи са в борбата за титлата според тебе или просто са като една там трета цигулка да свири, нали, за да е по-добре телевизионно, нали, да е по-интересно за зрителите. Наполи като правиха тези победите, които бях в началото на сезона, ще излъжа точно да поръка, но което е абсолютно очаквано за отборно Спалети в Италия, защото той преди няколко години, като беше в първенството с Рома, ги правиха абсолютно същите серии и съответно след 10 и 15 матч сякаш дърпаха ръчната и всичко приключваше. Наистина се надявах, че този път е намерил формата това да стане за цял сезон и те да донесат титлата в Наполи, в Неапол. За жалост си мисля, че по-скоро ще е трета циколога, там ще свири.
Най-малкото, защото се вижда, че с контузията на Осимен, който за мен той не е завършен нападател от типа да е най-добрият нападател в първенството. Той определено не е, но за стила на Наполи върши добра работа. Сега, нужни ли са му три положения за да вкара гол? Да, сега, нужни са му. Те на Лукако понякога са му нужни. Но момента, в който той се контузи и той ще се завърне след паузата, но все пак в момента, в който той се контузи, те буквално си дръпнаха ръчната и едва ме изкретаха до полусезона. Няма резерви. Просто няма резерви. Има 11-12 човека, на които може да се разчита. И не мисля, че това има начин просто да продължи за цял сезон. За жалост. Защото има много интересни играчи, особено в халфовата. Те имат най-малко допуснати голове от всички в Италия. Дори с по-малко допуснати от Интер, който казахме, че има добра защита. Тоест, дали тази контузия и тази липса в нападение в крайна сметка накрая в тия последните матчове си оказа това влияние. Да, отделното, което е, че Инсине беше болен с COVID, най-вероятно вече се оправи, може да играе някакви матчове. Но в момента, който ги няма тях двамата, независимо колко ти добра дефанзивния вал, просто нямаше абсолютно никакъв шанс напред. Мисля, в също Милан игра Петания, който сега ти се смееш, но човек е 1,90, изглеждаше, че сега има коремия пълничък сега. Да, изглеждаш, че е като за първа лига, а не за серия. Да, което е абсолютно несериозно. Човек, който е 1,90 в пранството, едно от най-добрите пранства в света. Дрис Мертенс е натоварен с тежката роля да го замени от немай къде и той съответно да е заместника на Симен. Човека вече и той е на години не се справя. Ако направят трансферите, които ще им помогнат да станат, т.е. ако вземат нападател, ако вземат още един креативен полузащитник, който защото те играят 4-3-3 с така наречените модерни inside forward, хората, които се включват с обратен крак и са по-скоро нападатели в тази 4-3-3 формация. Ако вземат още един такъв, колкото да имат 14-15 човека през зимния трансферен прозорец, като нищо да се борят, и са доста сериозна трета си кулка, но историята ни показва, че отбори на Спалети правят много силно първа част на сезона и почти никаква втора част. Така че... Да, аз това също ще допълня, че поне според това, което излиза като информации, дата първа ще отваря трансферния прозорец, но всеки ще изглежда, че няма да има много сериозни такива трансферни осъществяване на трансфери в тия отбори, в които си говорим днес за тях. И сякаш това са така основните състави, нали, на които ще продължава да се разчита. Поне в Милан, примерно, такива информации. Мисля, че състава е добър, нали. Да бе, той е добър, ама те половината отсъстват в една втора от времето до момента. Не, вижте, подобрение става винаги може да направиш. От отборите, които си говорихме особено с шампионската титла, нали, другите отбори, които си говорих преди борбата за титлата, при тях е сякаш по-дългосрочен процес. С шампионската титла на повечето им трябва просто един човек. От трите отбора на Интер сякаш наистина не можеш да сетиш къде им трябва човек. Нали, имат добри защитници, халфове, нападатели, които вършат до момента работа. На Милан им трябва човек зад нападателя, и на Наполи им трябва вече няколко човека направи. Тоест, нали, в рамките на това колко човека ти трябва, сякаш това класиране доста загубено. Тук вече се отваряйки скоба за отменения гол, което направи битката за титлата потенциално между три отбора, а най-вероятно ще да е между два. Но има много мачове, още те първа, още цял полусезон има да се изиграва. Доста дербита има. Още първия кръг след нова година, който стартира, има дерби Милан-Рома. Два отбора. И Ювентус Наполи също е първите няколко кръга. Да, може паметам. Така че със сигурност ще е доста интересно. Поне на мен лично винаги италианското първенство има
имам много симпатии към него. И да, и в другите първенства, сигурно и в Англия този сезон е доста интересно, но поне според мен футбол има нужда от подобни такива драми, интриги и до последно наистина колкото се може да не е ясен в крайна сметка шампиона. И доколко е ясен или не, не знам колко се опитахме да говориме, но все пак да завършим традиционно с блиц въпрос, който в това наше първо видеоизлъчване ще е как ще завършат споменатите от нас отбори на края на сезона. Мисля, че Интер са шампиони. Просто комплектования състав, дали рисковете на живото предаване. Кой ще се пребори за четворката? Ако трябва да ти кажа днес, това по-скоро ще е Аталанта. Да, и подреди по първи Интер, да. Да, първи Интер. Втори са Милан, трети са Наполи, Аталанта и Ювентус и Рома и Наполи ще там някъде. Рома и Лацио, да. Т.е. както са в момента. Логиката предсказва това да е крайното класиране. Всеки отбор минава, но междусрочните оценки, както бихме рекли, определено, че Интер ще е шампион и Ювентус мисля, че може да изпусне шампионска лига. Ако трябва да кажем основните нюанси. Добре, аз няма да подходя професионално. Ще кажа, че Милан ще е шампион, тъй като ще заложа нелогически. Трябва да ми дадеш някаква причина. Ще заложа тази причина, че Интер според мен ще се представят много добре в Шампионската лига. За Милан ще остане Скудето. Аз също ще заложа, че Ювентус няма да влязат в четворката, т.е. те ще останат пети и съответно ще рискувам и ще заложа, че Аталанта ще са трети, Наполи ще са четвърти, Ювентус пети и вече след това ще са Рома и Лацио. Преди сме си говорили, че шампионска лига, това означава, че Интер ще остане с Ливърпул. Аз мисля, че свърши се с това време, когато отборите за момента, както бяха примерно Барселона и Реал Мадрид, дълго време доминираха в Шампионската лига и се представиха на топ ниво в първенството. Мисля, че е редно отборите да поделят там различните купи и титли. Ливърпул ще си говорим там пък ще заложа на нещо друго, което Купата на Англия. Те отдавна не са печели, така че защо не? Това другите епизоди. Да, със сигурност и за Англия ще си говорим скоро. Това беше нашето първо видеоизлъчване. Ще продължаваме напред, както така беше станало традиционно да се казва у нас. И ще се опитваме да подобряваме изобщо всичко, което правим. Ние на първо място го правим за собствено удовлетворение в крайна сметка и се надявам и да сме интересни на някой, който ни гледа, също и на тези, които ни гледат и тези, които ни слушат. Отново линкове към нашата Facebook група и към профилът ни в Spotify може да намерите в описанието под този клип. За следващия епизод какво да загатнеме? Си говорим за България. Междусрочни оценки там или? Генерални, междусрочни, генерални. Вече дали ще я напобира, не знам, защото там нещата са много, много сериозни. За момент казваме на здраве, бъдете здрави, гледайте ни, слушайте ни. И весели празници.